в ефир. Това е Аркадий Шарков, обаче е тук при нас. Няма никакъв проблем. Економист по здравни въпроси. Точно така. Екип. От екип, точно така. Експертният клуб по економика и политика. Дайте да замажем това недоразумение. Няма да замажем, ще го надградим. Ще го надградим ли? Поканихме ви да си говорим за последното проучване сериозно вече, наистина на фона на грешката, за което се извинявам нашите зрители. Да си говорим за изследване, което показа, че здравеопазването у нас има го, обаче не е по джоба на всички българи. И това като новина не е кой знае какво. Обаче, като се загледаме в данните и в числата, нещата изглеждат малко по-притеснителни. Доктор Хасарджиев е тук вече. Стои така и той е с чашка. Закъснявате, заповядайте. Националната пациентска организация със свой представител тук в студиото ни. Столче нямате ли, колега? Продължаваме с грешките. Ще ви донесем столче, да. Заповядай. Нищо не колеги, давайте. Така и така всичко помазахме. Който закъснява, заслужава. Да. Няма проблеми. Днес ще постараме да остане интерактивно. Да. Тренд е агенцията, която направи това проучване по ваша поръчка. По какво показа то? По джоба ли е на българина здравеопазването у нас? Сега, ще обърнем малко, така да се каже, наблизането в темата. Първият ни въпрос беше достъпно ли е по принцип здравеопазването. И се оказа, че лесно се стига до личен лекар, между 80 и 90% казват на същия на следващия ден. Лесно се стига, сравнително лесно се стига до специалист. В рамките на 3 дни около 70% от респондент заявява, че са стигнали. И ако се наложи в болница, в рамките на същия и следващия ден 90%. Т.е. най-лесно се влиза в лечебно заведение. Различни причини има за това. Но, като задавахме въпроса, какво ви притеснява? Да. И 29, да кажем грубо 30%, казват естествено цените. Нормално цените не ги притесняват. Дълги години здравеопазването в определени негови насоки е крайно недофинансирано. Специално когато става въпрос за цените на лекарствените продукти, специално когато става въпрос за доплащането в лечебните заведения. Естествено някои съобщават, че има проблеми с доплащането при част от специалистите. Така. В тази посока така набелязахме няколко основни теми и казуси, върху които уважаемите политици в идната и настояща политическа кампания да обърнат внимание, като им предложихме и няколко решения, но може да ги обсъдим в процеса на разговора с вас. Добре, господин Хасарджиев, какво е вашето впечатление? Оплакват ли се пациентите? Стигат ли до вас сигнали за това, че да, хубаво, аз мога да си запазя час при конкретен специалист, обаче след това, като стигна до рецепцията, за мен е непосилно да си покривам лечението. За жалост, в България има едно така криво разбиране на достъпността на системата. Всички смятат, че понеже много бързо можеш да се обадиш на доктор, значи нашата система е много достъпна и тук здравеопазването цъфти и процъфтява. Не е така. В Европа има много ясна дефиниция на това, що е то достъпно здравеопазване и достъпността физическата, каквато е да се обадиш на доктор, е само един от елементите. Оттам нататък финансовата достъпност, адекватността на това здравеопазване, т.е. когато отиш на доктор, този доктор дали има знанията, които всъщност трябва да има и каквито има неговия колега в западна държава, дали след като ги има тия знания, след това са му подсигурени средствата, с които той да ги приложи, т.е. да те лекува с това, което трябва. Това са по-важните въпроси. И тук в България сме на най-ниската скала в стълбичката на иерархията, ако мога така да се изразя. Това е резултат от нашето здравеопазване. Затова сме на последни места или по-скоро начални редици по смъртност, по заболеваемост, по много от заболяванията, които са напълно предотвратими. Така че нашата здравна система е това, което е благодарение на това, което сме ние и такава, каквато сме направили. Това е както политиците. Те са такива, защото ние си избираме. Такива си ги избираме. Точно така е. Точно така е. Ще ми се за здравеопазването, между другото. Ще ми се обаче да оценявам честото за хумор на господин Шарков. Обаче, да ви кажа честно, ще ми се да вярвам, че здравеопазването можем да го променим. И можем да направим прословутата, като кажа реформа и не знам какво ми се случва. Здравна реформа, която мина COVID, минаха трудните моменти, нищо. Пак я забравихме, само да отбележим. Абсолютно нищо аз не виждам като тенденция за промяна след COVID, което е много трагично, защото COVID показа на всички държави къде са им слабостите и те използваха точно този момент, за да променят системите си. Ние тук са едно COVID е нямало, общо заето си караме. Господин Шарков. България е устойчива. Малко смесваме темите. България е устойчива в статичността си в сферата на здравеопазването, да кажем, че е дългосрочно. Но това с колкото и лоши неща се случват, тя устоява и въпреки всичко я има. Въпреки всичко я има. И се влушава. Да. Но това бих казал, че по-скоро позитивен знак. Сега тук ще добавя нещо към това, което каза доктор Хасарджиев.
по отношение на достъпа, зависи от държавата. Субективно е винаги оценката на здравеопазването. В някои държави има листи на чакащите. Слава Богу, в България не сме свидетели на такива. В някои държави наистина достигнеш до специалист, също се изисква месец-два. Аз съм учил в Холандия, там беше месец, колега в Англия, 3 месеца. Има казуси, всеки гледа от своята наблюдателница. Както казахме, но основните проблеми са свързани от една страна с финансирането, т.е. колко ще доплата от джоба си. Неяснотата за това, тук между другото последните две години от страна на Националната здравноосигурителна каса направиха нещо като публична листа и на цените на медицинските изделия, които между другото са, в много сива зона, колко реално, защо и как се доплаща за тях в определени лечебни заведения, но това е в процес на разработка, как следва да се съответно поправи този казус. Когато говорим обаче по-сериозно, тук говорим и за официални данни за доплащане. Те са най-вече по данни на СЗО от един доклад от юли тази година. Излезе, така, че те и преди това, ние сме правили анализи 2017-2018, че доплащането основното е при лекарствените продукти и то е именно при тези, които частично са заплатени от Националната здравноосигурителна каса. И там доплащанията са между 70-80% от стойността на продукта. Тук също има проблем. Сутринта в студиото на Нова, при вашите колеги, се обсъждаха двама кандидати и народни представители в здравната сфера, от ГЕРБ и от доктор Пандов и професор Ангелов. Обсъждаха именно този казус. Естествено, не дадаха правилните решения. Едва във втората част на професор Ангелов каза, че трябва да се повиши процента реимбурсация. От там нататък се намесиха разни други проблеми, но това е едно от решенията на проблема, които бяха залегнали и в програмата на професор Салчев, когато влезе като шеф на касата. Тоест, около 1 милион българи, по нашето изследване, им са отпадали от терапия лекарствена, защото не са могли да си позволят медикамент. Ама да ви кажа, 1 милион си е доста сериозно число. 1 милион и то са именно в сегмента над 50 годишна възраст, говорим за най-вероятно са и повече от 1 милион. Да, и това са така наречените уязвими групи обикновено. Това са хора или с по-ниски доходи, или с по-ниско образование. Това са хора, които са най-уязвими на заболяването. Това го показват всички световни изследвания. Това са и хората, които всяко зряло общество трябва точно да инвестира в тях, защото те са и най-скъпата част от населението. А се чуя, държавата не би ли следвало да покрие тяхното лечение? Да, държавата по-скоро ние, всички ние, които работим, защото държавата не взима пари от дърветата, тя ги взима от тези, които плащат данъци. Държавата трябва да покрие... Така да не трябва да има някакъв механизъм, така, от държавата, която да отпуска ни средства именно за тази група от хора. Точно така, Тези хора наистина в България са неглижирани. Тук постоянно се говори за здравно неосигурените, колко са много, как ще ги наказваме, как ще ги вкарваме в затворите, как не знам какво, но никой не казва как да ги лекуваме. Здравно неосигурени ли са тези хора само не по само, повод? Не само. Сред тях най-вероятно има, но до голяма степен те са хора в пенсионна възраст. Съответно, държавата е поела ангажимент да заплати пълния процент осигуряване за тях. Те са най-големите потребители в системата. Заплаща едва, да го кажем грубо казано, 5 от 8% които примерно ние като работещи в системата плащаме. Тоест Министерството на финансите не си изпълнява задължението да покрие 9 групи, които по закон казва, че осигурява. Пенсионери, деца, военни, администрация, полиция и който се седите още в, така да се каже, тези определени групи. И това е казус. И това е казус, защото и политиците не искат да застанат за тази идея. Обикновено се държи, той е размен на монета, може да кажем. Когато става въпрос за бюджет, това е размен на монета. Вие сега ще ви дадем едни пари тук, но за сметка на това вие ще направите... Ще мълчите. Ще мълчите или няма да скачате срещу правителството. Вместо стратегически да се обедини, така да се каже, политическото представителство, на това съсловие, политическото представителство и застане за идеята, че здравеопазването е на всички, не е на ГЕРБ, не е на БСП, не е на всичките останали партии, на всички партии, на всички в България. И за да могат да съществуват хората в България, да са здрави и да могат да гласуват, нека политиците да инвестират в здравето на хората, за да могат след това да бъдат избирани от някого. Много деликатно казахте да са здрави и да могат да гласуват. Еми да. Защото го има и другия момент. Нали? Да. Болният човек лесно бива така насочван. Насочен, да. Добре, доктор Хасърджев, кажете ни визията на пациентската организация, Националната пациентска организация, за това как трябва да бъде разрешен този въпрос. Тези 1 милион човека да се лекуват спокойно и да имат тази възможност. Мисля, че категорично вие казахте решението, трябва да се инвестират пари в тези хора, защото всяко отлагане на инвестицията в пари на нас не струва
по три пъти повече пари, за да лекуваме осложнения на заболяванията, които не сме лекували на време. Втората много важна задача, те вървят паралелно, е всъщност да се подсигурят средствата за това нещо. За да се подсигурят средствата, най-вероятно или държавата трябва да се бръкне с едни допълнителни пари, или трябва да се преосмисли здравно осигурителния модел и най-вече да се види с тая вноска, която внасяме ние и държавата с осигурените от нея лица. Това достатъчно ли е да покрие разходите в тази система? И ако не е достатъчно, как да направим така, че да събираме повече и да ги харчим по-добре? Очевидно, парите не са достатъчни или са достатъчни, но се и крадат. Нали, това също е важен момент. Случва се очевидно. Вие непрестанно медиите правите журналистически разследвания, показвате различни злоупотреби, като че ли много често си затваряме очите за много от тези злоупотреби. Включително и гражданите знаят за множество практики, например, хоспитализират те в болница за 3 дни, защото иначе не ти покривала клиничната пътека, еди какво си. И ти фиктивно се водиш в тая болница, прескъпо плаща системата на болницата, без ти да се... Усмихвам се, но съм бясна, защото с моя близък ми се случи. Настанявам го в болница за сериозна манипулация, са 48 часа клинична пътека. Минава 24 часа, човека е изписан, защото нищо му няма, него не го боли. Да, така е. Няма да казвам последиците след това. Но клиничната пътека си е за 48 часа. Ето, за това говоря за качеството и за това говоря, че адекватността на нашето здравеопазване не отговаря на това, което по света вече се знае, че трябва да се прави. Има си ясно разписани алгоритми, които казват какво да се прави с този човек. В амбулаторни условия, примерно, се прави изследването, пуска се вкъщи, наблюдава се дигитално, дистанционно, никой не се притеснява, че ще му бръкнат в джоба и няма да му платят дигиталния преглед, както е в България. И стигаме до другата тема. Дигитализацията, тя по-скоро би помогнала или би създала хаос? Защото ето, искаме електронни рецепти, сега ще ги връщаме хартиените. Доктор Хасарджиев се усмихва вече. Господин Шарков. Абсолютизма в нито едно направление не е правилен, включително и в абсолютната и дигитализация, тъй като все пак има нужда и от човешки контакт. В това число и това, че рецептите, както на, така се каже, електронен формат, би следвало да има възможност лекаря да предпише в момент, в който няма достъп до тази електронна система и на хартия на рецепта. Същевременно, когато се прави подобен тип реформа, трябва да се мисли и за поколенческите различия. Айде сега, на мен ми е удобно и лесно, прекрасно даже, бих казал, дистанционно да си свърша работата. Но трябва отсреща да имам лекар, който да е на съответна възраст, за да може да борави с съответните системи, да бъде обучен да борави с тях, за да ми предпише даден медикамент по този начин. Тъй, че балансираният подход и това да сме, като повечето държави в Европа, с изключение Естония, единствено прави изключение, но там дигиталната реформа случи 2004 година и 16 години работи този процес. Почти абсолютна дигитализация. Всички останали държави имат алтернатива. Ето защо това е правилната посока. Но в основата, нещо, което трябваше дълго години да бъде изградено, от 2012-та вървяха проекти, Националната здравна информационна система, която все още не е завършена, въпреки че сегашният проект е от 2017-та, спиране-пускане, поради обжалвания на обществени поръчки. Това е гръбнака на системата, гръбнака на и статистиката в системата. Когато разполагаме с реални, качествени данни и количествени, тук говорим за реални, а не как се казва? Кой е хоспитализиран, да, кой не е хоспитализиран, кой не е, по кое време, а не преекспонирани данни в една или друга посока с определена цел и идея, то тогава ще може да се направи анализ на ситуацията и реално да се види картинката на българско здравеопазване. И доктор Хасарджиев хубаво каза в началото. Дайте да видим колко струва здравеопазването, за да видим откъде съответно може да се дофинансира и доинвестира в него. От екип сме вадили така да кажа, анализи с предложения, че от акцизи могат да дойдат пари, нещо, което и в момента го има в закона, но е абсолютно неясно дали 1% от акцизите отиват за. Добре, след като има идеи, има визия, има експерти като вас, които говорите с политиците, воля ли липса на политиците или нещо някъде друг е проблема? Разбиране от една страна, защото самите политици е много сложно да разберат тези експертни теми. Защото наистина отнема време. Аз си спомням еволюцията и на екип, нали, като виждания по въпросите за здравеопазването и за неговата безплатност, така да се каже. Факт е, че трябва да инвестираме в това здравеопазване и то трябва да инвестираме ние, обществото.
Този инвестиционен модел обаче е много сложно да го обясниш на един политик, а за него е още по-сложно да го обясни на неговия електорат. Поради тази причина, докато не се постигне ясен политически консенсус между всички политически партии за това какво трябва да се направи и как трябва да се направи, те нещата са много ясни какво трябва да се направи, няма да има никакъв напредък в здравеопазването. То ще продължава да е десета глуха и там да се чака ден да мине, да. Друг да дойде, само да не се разклати системата, да не излезе съюза на протест, да не излезат пациентите на протест, нещо така. Търсим деликатно. От тъгло на политическата економия, да. Само ще кажа това, на политикономията, политика е живото, което мисли краткосрочно, защото иска утре резултата, за да може да обере плодовете на своя труд. Здравеопазването нищо не става от днес за утре. Става с продължителен период и чак, ако сега се, така да кажа, посее семето, 10 години по-късно, поетапно ще наблюдаваме процеса по израстване на една добра, тук говоря, добре аргументирана политика. Ето защо, нали, следва всичко да се върши на база на анализ, на база на наука на доказателствата и чак след това, нали, да се правят политически говорения, които повече вредят, отколкото да помагат. Тази политическа нестабилност води ли ни до момента, в който наблюдаваме следната игра? Стъпка напред, стъпка назад, стъпка напред, стъпка назад. Електронна рецепта, хартиена рецепта. Давам абсолютно нагледяване на ситуацията. Виждаме го на практика. Това да приключим. Виждаме това на практика. И очевидно в България трябва да се научим и държавата, и ние като общество да функционираме без политиците и политическата класа. Имаме такива примери. Белгия 3 години бяха без правителство, но функционираха перфектно, защото имаха държава. Тук, в момента, в който останем без правителство, обезглавява се цялата администрация, mm-hmm. нали, висшите кадри на администрацията, нещо, което в Европа никога никой не си позволява да прави. Тъй нареченото политическо ръководство, нали, такова животно има в България, политическото ръководство на всяко министерство, такова животно няма в чужбина. Там си има политици, има си и висши администратори, които независимо от политическата класа извършват дейностите в държавата. Ето това трябва да постигнем тук. Добре. И следващите управляващи, ако могат това да гарантират поне, ще бъде чудесно в следващите 3 месеца, в които най-вероятно ще ни управляват. Господин Шарков, финалните ви думи на вас? Финалните ми думи. Инвестирайте в здравеопазването, за да има хора, които да работят в България, да се дават брутешен вътрешен продукт и да има хора, които да гласуват за политиците, дето сега ще ви дойдат тук на гости. Питайте ги, аджебе, вашата партия какво сериозно мисли да направи, ама без слогани. Слоганите са лесна работа. Това ще направим. Това ще направим ние от Националната пациентска организация с едни онлайн такива издания на всяка от политическите партии. Ще ги питаме каква има тяхната платформа. Много се надявам да кажете. И вие се чудите явно за кога. Да кажеш нещо смислено. Нещо смислено, да. Господа, благодаря ви. Ще попитаме и ние наистина. Всеки ден питаме в конкретика. Сега сме се фиксирали на економика и енергетика, но здравната реформа не е по-малко важна. Здравна, съдебна реформа, реформа в МВР, изобщо средите са реформите, за които се прави заявка. Какво обаче ще бъде свършено този път. Предстои да разберем. Ще поживеем и ще видим. Рекламна пауза, уважаеми зрители, се връщаме тук.